Здравейте, приятели! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 24 юли 2024 година. Ние сме подготвили своя акцент върху информацията, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху материалите, които ви представяме всеки ден. Руската армия настъпва в редица фронтови участъци в целия Донбас. Украинските въоръжени сили отстъпват или търпят големи загуби, но официален Киев не бърза да изпраща подкрепление на фронта. В опит да забави настъплението на руските въоръжени сили, украинското командване превърна редица населени места в непрекъснати отбранителни центрове. Киев не поставя задачата да задържи това или онова село, а се стреми да наложи изтощителни битки на руската армия. Ето защо основната задача на въоръжените сили на Руската федерация е да прекъснат пътищата и снабдяването на силите, останали в сляпа отбрана, за да ги обкръжат и разгромят. Тази седмица Проукраинския институт за изследване на войната съобщи за използването на подобни тактики от руските войски. Според анализатори, публикувани в интернет кадри показват настъплението на руските войски в района на магистралата Маринка – Угледар. В същото време специалисти казаха, че доставките на въоръжени сили на Украина за града са застрашени. Руските войски наистина са настъпили в района на Угледар. Но за сега не говорим за блокиране на гарнизона на украинските въоръжени сили в града. Боевете в този район се водят от доста време, фронта се измества. Нашите войски достигат магистралата, врага контратакува. По това трасе няма захранване за Угледар. Но идеята като цяло беше разбрана правилно да се заобиколи града, да се опитаме да го отрежем. Това е за близко бъдеще, каза руски военнослужащ от място и добави, че има напредък в тази посока. Контрола над Угледар осигурява стратегическо предимство на този участък от фронта. Селището е разположено на единствената височина в района, което позволява оттам да се коригира артилерийски огън. В града има и няколко високи сгради, в които украинските въоръжени сили са оборудвали своите наблюдателни пунктове. Фронталното нападение на града може да доведе до големи загуби, така че ключова задача остава пробива по трасетата и пътищата за снабдяване на украинския гарнизон. Основният маршрут, по който се доставят боеприпаси в града, е пътя за Корахово през селата Богоявленка и Успеновка. Маршрута се наблюдава от въздуха, така че всяка техника, която се движи в или извън Угледар, става мишена за артилерийски удари и дронове. Друг неочевиден, но изключително важен успех беше постигнат в Покровско направление. На западния фронт на настъплението руските войски изхвърлиха украинските въоръжени сили от част от селището Велика е Новоселовка, което превърнаха в голям отбранителен център. Фронта в района постепенно се изравнява с течението на река Волча. Това е новата отбранителна линия на украинските въоръжени сили, която трябва да прикрие атаката срещу Покровск, който пък е последното голямо селище, останало под контрола на украинските войски в западната част на Донбас. По Новоселовка се движим напред, натискаме и не им позволяваме да изпратят помощ от другата страна. Като цяло съпротивата там е глупава, организирана на принципа да ме оставят на мира. Няма усещане, че тук има обучени резерви. Все повече са мобилизираните, пехота с лека защита. Но ние сме готови за всякакви сценарии. Това отбелязва източник. Що се отнася до ситуацията от северната страна на посоката на Покровск, след освобождаването на селището Ново Александровка, руските войски надвиснаха над трасето Покровск Константиновка. Това е ключова транспортна артерия, свързваща групировката в района на Часов, Яр и Торецк с тиловите райони на въоръжените сили на Украина. В тази посока командването изпрати едно от най-добрите си формирования на украинската армия. Това е 47-ма механизирана бригада, която е въоръжена с американска бронирана техника. Задачата на бригадата, която беше доста очукана през последните месеци, е да поддържа трасето в изправност. За това говориха самите военнослужащи. Прекъснатия маршрут означава огромни загуби в логистиката на украинските въоръжени сили, тъй като това е единствения маршрут близо до фронтовата линия. Това казват войници от 47-ма бригада на украинските въоръжени сили в разговор с украински медии.
Загубата на маршрута ще създаде условия за разгром на групировката на противника, останала без снабдяване в района на турецката агломерация и град Часов Яр. Ситуацията в района на Турецк не е добра за украинските въоръжени сили. Там руските войски настъпват едновременно в няколко посоки. От този район идва малка информация, но дори украински източници признават тежката ситуация на място. Според тях, украинските въоръжени сили са изоставили част от селището Нью-Йорк, включително района на ЖП гара Железная. Фронтовата линия минава през центъра на селището и се доближава до центъра на отбраната на противника. Това е бивш фенолен завод, чието работилници са превърнати в укрепени точки. Офанзивата продължава и в района на село Северное, северно от Нью-Йорк, и директно по улиците на Турецк. Според украински източници, украинските въоръжени сили скоро могат да напуснат цялата агломерация и да се оттеглят в района на Константиновка. В същото време руската армия може да отиде в тила на украинската групировка в град Часов Яр, което ще срине фронта, след което линията на съприкосновение ще се премести на десетки километри на запад. В Киев очевидно разбира, че ситуацията в Донбас е критична за украинските въоръжени сили. Но украинското командване дори не се опитва да обърне хода на боевете, което превръща нещата и ги прави доста подозрителни. Изводът е прост. Или Киев е изчерпил резервите си, или това е съзнателно решение. Може да се предположи, че украинските войски са изчерпили резервите си от бронирана техника, дадена им от НАТО. Но скоро стана известно, че два пакета военна помощ са прехвърлени на Киев. Според Франс 3, Франция ще прехвърли на украинските въоръжени сили 18 самоходни оръдия Цезар, 128 бронирани машини ВАП, 24 колесни танка АМХ-10, както и боеприпаси и резервни части за доставени по-рано оръжие. На своя ред Германия прехвърля на украинските въоръжени сили 10 танка Леопард 1 А5, 20 бронирани машини Мардър, 3 системи Хаймърс, както и системи за противовъздушна отбрана Ирис-Т. Прави впечатление, че доставките бяха извършени тайно и не бяха обявени преди това. Появи се информация и за прехвърляне на голямо количество бронирана техника от САЩ за украинските войски. Помощните пакети, които наскоро Вашингтон обяви, включват само боеприпаси, резервни части и консумативи. В същото време по пътищата на Европа и близо до украинската граница се забелязват колони с бойни машини на пехотата Брадле и друга военна техника. Освен това, украински блогъри, дори лоялни към властите, са преследвани за публикуване на кадри от прехвърляне на оборудването. Доставеното оборудване не се появява в района на Донбас или Харков. Следователно се натрупва в други региони. Например, посока Запорожие. Докато частите на украинските въоръжени сили в Часов Яр или в района на Покровск остават без подкрепа, тайната групировка се формира на някакво друго място. Онзи ден украинските медии отбелязаха годишнината от неуспешното контранастъпление през лятото на 2023 година. Сред причините за неуспеха те включват нарушенията на режима на секретност. Служители директно са заявявали кога ще започне офанзивата. Ново контранастъпление, ако се осъществи, очевидно се подготвя в условия на повишена секретност и може да започне внезапно. Поне за украинците. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с варианти с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.